Значи, нашето место започва, там това дърво влиза в него малко, а този път е от другата страна на реката. Тук на ниво на дървото е реката. И тук има една равна, широка част. Много голяма, много равна част. Това, което в момента е зад тази ограда, фактически. Местото е до тия вече по-големите дръвченца. Това равното, където е, всичкото е вътре в местото. И нагоре тръгва едно тънко тесно вече, което стига, вече на Баир стига горе до нивята, тази тесната част. А това, което е широкото, равното, то е равно. То е равно и основната част, голямата. Михаела тук нещо си рови. Си коприва. Аха, бере си коприва. Тук много съкровища има. Може и глок да си събираме. Имаш ли плик? Ето това е глок. Имаш ли плик? Ще ти дам хартийка. Имаме всякакви други неща, които са диворастящи еко, които могат да се берат. А тия големите дървета, това е най-голямото, което е. И тук имаше някъде и извърче в тази част. Но е много хубава тази равната част, където. Равна, широка, много широко и накрая стига до реката, за да се напоява оттам. Реката е супер чиста, защото направиха канализация на Иваняне, което си е в тръби. Нищо не се влива замърсяващо в реката. Чиста планинска рекичка. Ето сега си берем. Михаела си бере копривата тук. Тук има много коприви. Има е пресна, защото кравите опасват и остават само такива свежички. А па аз си бере от глок. Ето тук има много красив глок. Та сега ще извадя едни пликчета. Тя си сложи копривата. Аз ще понабера глок за чайче. Много добре. И разни други красоти. Тук има малко леки хръстоляци такива, нали? Глок такива, които могат да се ушмуват с един багер, като се мине. И от тук нататък вече е излизането към горната част. Където на места си е чисто, даже няма хръстоляци, а на места има такива дребни, които лесно могат да се изчистят. Ако някой се вземе, разбира се, това да. Тук много лесен ориентир за влизането е това, дето тия за кравите са направили електропастира. И той ни е малко като указател тук. Откъде да минаваме. За нашето место така се ходи покрай нивите. И когато се стигне до края тук на тази ограда електропастира, веднага по пътечката надолу. Там вече е нашето место. Ето път така да минаваме, ако е на края на насъжденията, има нещо като огради срещу животни. И ние вървиме покрай тази ограда, вървиме, докато стигнем до края, където трябва да се отбиеме за нашето място. Ей, Михаела. Мише, обърни се. Как е екскурзията?